Вижте, тези съдебни решения са от компетенцията на нашите юристи. Сигурно познавате госпожа Мария Кьосева. Да, да, разбира се. Нарушена е административната процедура, начина по който е прехвърлена собствеността. Не е спазен правилникът на Министерски съвет и сроковете. Една такава процедура трае обикновено 8 седмици. Това са 2 месеца. Те го направиха за 8 дни. Българската православна църква трябва да продължи да управлява храм-паметник Свети Александър Невски, така както го е управлявал през последните 90 години. Но собствеността върху храм-паметника да бъде всенародна, така както го е решило Великото Първо Народно събрание. Ако ние спечелим, да останат нещата така, както са били. Тоест, храм-паметник Свети Александър Невски остава всенародна собственост, публична държавна собственост. Българската православна църква продължава да управлява патриаршеския храм и храм-паметника Свети Александър Невски, така както го е правила, поддържането на храма да бъде всенародно дело, така както са го заложили нашите предци. Очевидно, понеже по съвременната формулировка това е публична държавна собственост, едно време са го наричали всенародно. Държавата не си е гледала работата. Това мога да кажа. Ако се възстанови публичната държавна собственост върху... Ако остане на църквата и това помогне да се възстанови храмът, няма ли за какво... То пак си... Храм-паметника винаги е бил управляван от Българската православна църква. Никой няма и намерение да отнема това право на управление.